Новата ти книга, човек веднага прави алюзия с онзи повек СОС, спасете нашите души и душа зад хоризонта. Мисля ли си в тази насока? Моето виждане е малко по-различно. Всъщност, душа зад хоризонта по-скоро участва една спасена душа, която е така извън материалното битие, което е твърде удохотворена, за да може да се задържа. Липсва и гравитация, и тя отлита зад хоризонта. Алюзия има, но тя е във връзка с предишните ми книги. Аз само ще припомня, че предишната стихосбирка се казваше "Кристално над небесие", по-предната беше "Високи съзвучия", а първата "Звук от светлина". Мисля, че тази градация пространствена е много логична. Представи книгата си, какви цикли може да намери почитателя на поезията? Първият цикъл е твърде промислен според мен. Започва с така рационалните виждания. Затова се казва философски камък. Той третира по поетичен начин предимно рациото. Вторият цикъл е "Яйцето на зората", който прави вече адресат към чувствителността. Тук се решава проблема с емоциите в човешката душевност и психологическото развитие и психологическата градация. Разбира се, със средствата на поезията и на поетиката. Третия цикъл, как ли беше? Един момент. Третият цикъл е "Око в окото". Значи това всъщност е проглеждането. Това е проглеждането, това е онова, което човек постига като достояние на съкровенното свое развитие, духовно развитие. Това е поглеждането в бездната или проглеждането в бездната. Дъното, което поглежда или проглежда в дъното. И това дъно олицетворява окото на всевиждащо око, да речем, на завършения дух, да не кажа на Бога. Следващия цикъл, четвъртия, е "Гнезда на лятото". Тук това са вече предимно по-фриволни стихове, които са натоварени с сюрреалистични, бих казал емоционални послания, преди всичко в сферата на сантимента, но защо да не го кажа, така бедни любовни терзания. И вече като поанта "Музика на сферите", това е последният цикъл, който прави обобщение на цялата книга. Според мен това е моето виждане като композиция на стихосбирката. Така че "Музика на сферите" е най-овладяния цикъл, в който съм търсил спокойствие, хармония, красота и дано да съм го постигнал. Но разбира се, критерия е преди всичко читателя. Още веднъж поздравления, но няма да пропусна възможността да говоря с тебе не само като с поет, а и като в ролята ти на заместник-председател на Дружеството на пловдивските писатели. Каква е твоята визия за развитието на този пловдивски творчески кръг? Тепърва много важно и решаващо важно е изборите, които сега местните предстоят. Много е важно коя политическа сила или какви конфигурации политически ще управляват града, тъй като от там може да се очаква една помощ или едно продължаване на това безвремие, което толерира само определени близки до пак определени политически сили творческо братство. И са оставени в сирота много от традиционно силните и така сдружения творчески. Това не касае само Дружество на писателите, актуалното. Разбира се, това касае и Дружество на художниците. Защо да не го признаем? Преводачите са в окаяно състояние.
Да не говорим, че Клуб „Антиците на културата“ остана без база и съответно без изяви. Така че след изборите ще можем да имаме по-така концептуално отношение, но общо дето виждането ми е, че Пловдив има потенциал и той ще бъде разработен така или иначе. Сега духовните проекции се изливат в свои форми така или иначе. Материалната среда може да ги стимулира, но не може да ги елиминира. Благодаря ти. Да. Още веднъж. Готово ли е при начин? Да, завършва с „Бъди щастлив“. Така. Благодаря ти. Можем ли да набием върху някакво стихотворение? Може. Окей. Готови ли сме? Давай. Кажеш къде искаш да набия обаче. Добре. Защото това е с макрото и много сложно става. Нещо кратко ще открия. Цялото да го изчетем, трудно ми да го задържа така. Но всъщност то път няма да е интересно, ако няма треперени. Фата Моргана. Това не мърда сега. Когато ти види, бързи тръпки кола в душата. По-бързо. Това е така да го разфокусирам. Уважаеми съграждани и любители на поезия. Първо не ви завиждайте, това е протокол. Много се радвам да ви видя тук, защото днес е един радостен ден. Един ден, в който заслужава да бъдем празнично настроени. Честно казано, аз като по-стар човек и доста години по-голямо от поета Биков, се го възприема като млад поет. Всъщност той си съвсем така зрял. Всъщност още по-добре, защото всъщност ще го замести Матей Шопкин, който няма да представим, защото е срамота, за да ще бъде обида за вашата политическа култура. По-добре, защото той се отличава на стъпителните дузи. Би трябвало по-скоро да започнем с някои от стиховете, а не направо да напълваме с сега, макар и критично технически. Мрамора от детство обитавам. Камък е светът. Слоб труша застиналата лава.
раните кървят. На челото с режещия порив вая си лице. Ден и нощ с кремъка се боря, болката расте. От съдбата си не се оплаквам, сам съм я избрал. С светкавици превръщам мрака в къща от кристал.